Herzlich willkommen auf unserer Internetseite. Ich bin Simeon Marchev, Ihr Ansprechpartner für Ihre außergewöhnlichen Ideen. Тази година нашата печатница има 20 годишни юбилей. Създадена е с идеята, която е въплатена в нашия девиз. Ние не конкурираме другите, правим това, което те не могат. Wir sind spezialisiert auf edle Drucksachen, besondere Formate und kleine Auflagen. Работим освен с офсетов печат, топъл печат, сито, щанци. Имаме много добри опитни специалисти в ръчна твърда подвързия. Profitieren Sie von unserem Know-how, kompromissloser Qualität, innovativen und kostengünstigen Lösungen. На шега казвам, че ние не правим само две неща, това, което е забранено от закон и което клиентът не е готов да плати. Wir bieten Ihnen das, was andere nicht können. За нас е въпрос на чест да направим всичко, което клиентът би пожелал да има.